Една жена отишла в църквата да се изповяда и казала на отчето: купих 2 папагала женски, обаче само повтарят: ние сме 2 проститутки, искате ли да се забавлявате с нас? И свещеникът такъв очуден, нали, вика: това сега не трябва да продължава, нали, грехота, това, онова, обаче няма проблем, ще оправим нещата. Аз имам 2 мъжки папагали, които съм ги затворил, научил съм ги да четат Библията и да се молят. Ще вкараме твоите женски папагали при моите, те ще ги научат да четат Библията и да се молят и всичко ще бъде наред. И отишла жената сега на следващия ден с нейните птички, затворили ги при мъжките птички на свещеника и женските се провикнали: ние сме 2 проститутки, искате ли да се позабавлявате с нас? И единия мъжки папагал погледнал другия и казал: брат, прибирай Библията, молитвите ни бяха чути. Ja, Ed!